Бързо осъзнах още в рамките на месец и половина, че това нещо е на хазарт. А бързо се ориентирах, че трябва да работя върху продукта. Продуктът е недвижим имот, т.е. трябва да се фокусирам върху продавача. Идеалният дом не съществува. Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Димитър Енчев, Gekko Home, недвижими имоти. Радвам се да се видим в поредното образователно видео в сферата. Днес ще си поговорим за това как да направи доходите си предвидими и постоянни, когато стартираме кариерата си или ако сме от известно време в сферата, но нямаме постоянни и предвидими доходи. Това е много хора си мислят, че в сферата някой месец може да вземеш повече пари, в друг месец по-малко, и това е така. Ако нямаш правилната стратегия, ако останеш до края на видеото, ще разбереш каква е тя. Сега, доста от нещата, които ще коментирам, са от моя личен опит. Когато стартирах да занимавам с недвижими имоти, тъй като бях доста неориентиран, а нещо, в което съм добър наистина и ми е дар от Бога, е бързо да се адаптирам и ориентирам. Сега, търсих късите пари. Това и тук ще вметна нещо много важно. Не работете за пари, а за резултати, за постигане на резултати. Пак казвам, ако останете до края на видеото, ще разберете, че не си противоречат нещата. Така, започвайки сферата в недвижими имоти, бях доста ентусиазиран и търсих късите пари. Готов вече да ставам милионер. Естествено, късите пари идват с идеята, че водейки купувачи на дадени апартаменти, възможно е бързо да се случи сделка. Бързо осъзнах още в рамките на месец и половина, че това нещо е на хазарт, тъй като не обвинявам купувачите, те търсят техния идеален дом, който не съществува. Идеалният дом не съществува и реално купувачите може да гледат и 3 месеца, 6 месеца, една година, и тази несигурност на мен не ми харесваше. И бързо се ориентирах, че съответно и аз съм търговец, бързо се ориентирах, че трябва да работя върху продукта. Продуктът е недвижим имот, т.е. трябва да се фокусирам върху продавача. След това седнах, помислих какво трябва да направя, за да може съответно да имам продавачите да ми възлагат продажите, така наречен ексклузивен договор. И започнах направих си една екселска таблица, в която направих няколко колонки и започнах да удрям цифри. Защото знаете, че цифрите никога не лъжат. Може да сме доста активни през деня, но в крайна сметка да няма резултати. Сядайки в края на всяка една седмица и виждайки тази екселска таблица, ми даваше яснота къде се намирам и дали въобще правя нещо. Това беше и моята стратегия. И в рамките на, защото за 6 месеца в стартирата ми в кариерата направих около 48 сделки. За първия месец и половина, търсейки лесните пари, направих една сделка. Останалите 4 месеца и половина, когато използвах тази стратегия, и направих 47 сделки. Стратегията беше да направя тази екселска таблица, в която за да имам срещи с продавачи, да ги убеждавам да ми възлагат продажите на техните апартаменти, трябваше да имам огледи. Заради това първата колонка беше огледи, втората беше среща с продавачи, третата беше ексклузиви и четвърта, пета вече депозити и реализирани сделки. Това ми беше анализа. Започнах да правя огледи по 4-5 огледа на седмица. Съответно нямах резултати с срещи, т.е. самите продавачи не виждаха потенциал защо да идват в офиса. След което започнах да си анализирам самия оглед, да се усъвършенствам така, че да мога да убедя продавач да дойде в нашия офис и да изслуша какво имам да му кажа, за да ми възложи продажата. След това ми се наложи да вдигна бройките. Нали? При 4-5 огледа нямах такава успеваемост. Вдигнах 10 огледа, за да имам 2-3 срещи. След по
този път, който изминаваш, ти се усъвършенстваш. И продавачите постепенно с времето започнаха да идват в офиса, след което нямах никакви резултати в ексклузивите. Започнах да мисля как да усъвършенствам стратегията си, да убеждавам продавачите им възлагат продажите. И така постепенно започнах да разписвам ексклузиви, разписах първия си ексклузив, втория си ексклузив и постепенно, мъчейки се да реализирам тези, ето тук защо казах, че е важно да работите за резултати. Аз работих за резултатите, за цифрите. Тоест исках да имам достатъчно огледи, за да мога да направя достатъчно срещи и от тия достатъчно срещи да имам 30% успеваемост, после 40, 50, 60, 90, дори 100%. Когато бях естествено активен брокер, рекорда ми е 7 ексклузивни имота за една седмица. И тук не говоря да се срещна с един продавач и той да ми възложи 5-6 имота. Говоря за 7 единици, т.е. 7 вторични продажби. Частни лица, на които аз съм се обадил и съм отишъл, говорил съм с тях и след това те са ми възложили продажбата. Другото нещо, което за мен беше важно и се ориентирах, че надявам се никой да не се засяга, е, че при стартирането аз нямах такива умения. Здравейте, приятели! Правя това видео, за да ви съобщя за предстоящото строителство в град Варна, в района на Идеален център. Локация 1 на милион. Сградата ще е 11-етажна, изключително красива и бутикова. Ще се разполага с инвестиционни двустайни апартаменти, търговски помещения, 3-стайни апартаменти, 4-стайни и пентхаус на 11 етаж с морска панорама. Както казах, локацията е 1 на милион. Цените ще стартират от 2500 евро на квадрат до 4500 евро на квадрат. Търговските помещения ще са между 4500 евро на квадрат до 9000 евро на квадрат. Тези от вас, които виждате, възможно да сте сред първите, които научават за сградата и нейното стартиране. Така че побързайте, свържете се с нас, за да бъдете от първите, които имате право на избор, на етажност, разпределение и съответно за повече информация схема на плащане. До скоро! И за мен беше важно да започна да убеждавам хора с по-ниско бюджетни имоти. Предполагам тези, които са в бизнеса, тези, които не са, сега ще го чуят, понеже различните райони хората са на различно интелектуално ниво, различно финансово образовани са и е малко по-трудно да разпишеш ексклузив за имот за 300 000 евро, от това да разпишеш ексклузив за гарсонер за 40 000 евро. И заради това се ориентирах в по-крайните квартали, за да мога да натрупам тези умения и тази увереност от опит, сделки, разговори с клиенти, как да го убеждавам в по-крайните квартали на това, което ми беше и другата ми стратегия, за да мога да реализирам по-бързо резултати. Пак казвам, не пари, резултати. Фокусът ми беше в това да имам резултати. Ми беше ясно, че парите са следствие. И когато работиш нещо, което ти харесва и не го правиш с цел за пари, съответно и клиента отсреща го вижда, че ти наистина искаш да му помогнеш. И така че фокусирайте се, когато стартирате, работете в малко по-крайните райони, докато натрупате умения, защото в първите ми срещи ми пресъхваше устата. Както може би в момента ми е малко неловко, защото това са им първите подкасти, които стартираме, ето сега устата ми пак ми пресъхва, нали? Така е, с натрупването на увереност, умения и бройки, както и сега в момента, влизайки в света на подкастите, не го правя за пари, правя го, за да мога да помогна на хора, които в момента стартират. Момчета, които са на 17, 18, 19 години, на 20 години, искат да се развият и се надявам това видео да им е полезно. И по този начин, работейки, удрейки тези цифри, разписвайки ексклузиви, в един момент аз вече поддържах 30-40 ексклузивни имота. И тези имоти бяха с различни срокове, тъй като цената и срока вървят ръка за ръка и всеки продавач имаше неговата различна причина за продажата. И разписвайки ги с различни срокове, аз знаех долу-горе каква доходност ще получавам в
предвидим период и удряйки по 30-40, поддържайки 30-40 ексклюзивни имота, аз вече имах гарантирана доходност за близките 1, 3, 4 месеца. И в последствие вече започнах да израствам от по-крайните квартали, започнах да разписвам постоянно, както казах, 7 ексклюзива съм разписал за една седмица. Смятам, че това е много, виждайки каква е конкуренцията, а и е много важно да имаш в екипа си с някой, който се състезаваш. Това те бута напред. Аз имах един колега, може би след известно време ще го поканя тук в офиса, с който се състезавахме, който ще разпише най-много ексклюзиви. Мисля, че го бих накрая. Той разписа 6, аз имах 5. След това не го оставих много да се радва. На следващата седмица разписах 7. И това ми беше на мен стратегията, тъй като бързо осъзнах, че купувачите просто те нямат вина, хората наистина искат да си купят идеалния дом, който, пак казвам, не съществува. Рано или късно трябва да направят компромис или с цената, или с района. Влизайки в сферата с недвижими имоти, аз имах визия къде искам да бъда и съм човек, който иска да работи с конкретики, т.е. срокове, стъпки, цели и тази несигурност, кога купувача ще купи. Дори и да го разпишеш в ексклюзивен договор, не можеш да го накараш на сила да купи. Докато продавача, той има за цел да продаде и когато ти възложи продажата като ексклюзив, това ти е гарантирана доход за мен. И работейки за бройките да удрям огледи, срещи, след това да вземем ексклюзиви, ексклюзивите сами се продаваха. Дали аз ги продавах, дали колеги от офиса ги продаваха или пък колеги като цяло в района на Варна, с които работим, имаха потенциални купувачи, сделките се случваха и така аз имах предвидим доход. Израснах, след това вече то като цяло предприемаческото ти мислене би трябвало да го имаш, когато искаш да започнеш да занимаваш с недвижими имоти. След това натрупания капитал вече можеш да го използваш в доста по-така добри цели, инвестиционни, т.е. да вземеш апартамент, да го флипнеш, да го препродадеш, след това втори, трети. С нарастването на този опит аз специално се пренасочих и към по-трудни срещи. Тоест, когато работих в крайните квартали, вече ми стана доста лесно, почти 99% успеваемост да вляза и да разпиша ексклюзив. Аз търсих предизвикателство за себе си и започнах да се срещам с хора в по-така централните райони, където имотите вече са по 350 хиляди евро. Също така добри резултати. След това се пренасочих към строители. Един строител, който ми възложи 4-5 апартамента, след това цяла сграда, втори строител и така израстваш. И съответно пак повтарям, тези доходи започваш да търсиш предприемачеството, да търсиш да инвестираш с тях. Така че ако искаш наистина да имаш предвидим доход в сферата, направи тази стратегия, пробвай го, коментирай отдолу под видеото, шерни твоите резултати, дали има ефект за теб. Не е лесно, даже най-трудната стъпка в сферата е да вземеш ексклюзивния имот. Тези от вас, които така решат да коментират и искат да разберат как да вземат ексклюзиви, също ще го направя, пак казвам. Целта ми на видеята е да мога да помагам на стартиращите в кариерата на моите. Тъй като на мен ми се искаше в моите 20 години да бъда преориентиран в сферата или да има някой, който да видя, който да ми помогне. Другото, което сега се сещам, което направих е като работех, тъй като в по-големите компании за недвижими имоти се предлага така нареченото мотивационно заплащане. 25% при първа сделка в месеца, втора сделка мисля, че пак беше 25%, след това 30, 35, 40%.
И вкарвайки сделка за 300 хиляди, вземайки 25%, на мен веднага ми светна мисълта и започнах да прилагам една стратегия, с която съответно, за да разпиша ексклузив за 300 хиляди, на мен ми се налагаше да слагам доста повече усилия, за да разпиша този ексклузив. И влизайки в месеца в първа сделка, вземайки 25%, не бях доста доволен. В крайна сметка имах цели. И затова започнах да правя тази стратегия, да вкарвам по-ниско бюджетни сделки, за да отхвърлям тези 25%, за да може да вкарам по-късно в месеца сделка за 300-400 хиляди или 250 хиляди евро, за да мога да бъда възграден на базата на усилията си. Също така разписвах и доста паркоместа и гаражи, които ги вкарвах за тези малки проценти. И е логично. По-малко усилия, по-малко възнаграждение. Няколко месеца по-късно компанията разбра за моята стратегия, виждайки си тяхните статистики и казаха, че това не било редно, защото ги ощетявам. Напротив, аз не ги ощетявам. Това беше редно за мен. Би трябвало те да го правят. В крайна сметка ние работим съвместно и би трябвало за моите повече усилия аз да бъда повече възнаграден. Така ми помогна тези 2-3 стратегии, които току-що ви споделих, да израсна в сферата и да имам постоянен предвидим доход, който да инвестирам. Първото нещо, което правих, е да инвестирам в себе си. В естествено по-добри дрехи, автомобил, умения, които да трупам. Сега в момента инвестирам в оборудване за подкаст, нали? И така. Това беше стратегията. Благодаря много за отделеното време. Не забравяйте да се сабскрайбнете, абонирайте се, лайкнете видеото, ударете камбанката, за да може да получавате първи известия. Предстоят много интересни образователни видеа в сферата. Ще се радвам заедно, тъй като имам нужда от вашата помощ, да израснем в YouTube пространство, за да мога да помогна на максимално много хора, които те първа започват сферата или пък тези, които са започнали и нямат достатъчно резултати. Благодаря за отделеното време. До следващото видео. Довиждане.